Сега към една тема, която няколко пъти вече в рамките на предаването ни днес споменахме. Говоря за скандала около обществена поръчка за милиони. Става дума, разбира се, за уличното осветление на столицата. Сигурен съм, че вече знаете за този казус. И премиера Кирил Петков призова за спешна проверка. Кмет Йорданка Фандъкова назначи вътрешен одит. Колко струва една улична лампа в София? Виждате примера на Спаси София между два района. И там, където е тяхната граница, от едната страна лампа, една и съща, с абсолютно същите параметри и части, струва 5755, а от другата страна 1587. Защо има разлики от 3 до 77 пъти? Говорим и за примера с онази клема, която пък струва 81 стотинки в магазина. Магазина, 17,55 лева, да. Се плаща. Това предизвика скандал. Борис Бонев обвини почти директно в корупция заместник кмета по транспорта Кристиан Костов. Става дума за нашите пари, като данъкоплатци в столицата. Сега Вероника Димитрова ще ни срещне и с двамата, и с общинския съветник Борис Бонев, и с ресорния заместник министър Кристиан Кръстев. Добро утро, Рони, към вас. Здравейте, точно така. При мен е Борис Бонев, който подаде сигнала, и Кристиан Кръстев от Столична община, който всъщност е подписвал договорите. Много неща сте установили. Добро утро. Да започнем първо от завишените цени в пъти над пазарните. Дайте ни отново примери по тези договори за улично осветление. Добро утро на вашите зрители. Да, в разследването, което направихме за обществената поръчка за изграждане и поддръжка на уличното осветление, установихме няколко големи порока. Първото е, че има сериозни разминавания в цените между двете фирми, които на практика са си поделили София. А те са както за някои малки елементи. Давам ви пример: изваждане на кабел от стълб. Едната фирма иска 14 стотинки на метър, докато другата иска 10 лева и 55 стотинки на метър. И стига до много по-големи елементи, като например LED лампа, в която в едната фирма е 3700 лева, другата е 900 лева. Тоест виждате, че разликите са 3-4, стигат до 77 пъти разлика. Нека веднага господин Кръстев да отговори. Разминаването в тези цени. Всъщност в пъти над пазарните, чухте какво каза господин Бонев. Това са единични цени. Столична община, когато е правила обществената поръчка, дава приоритет на поддръжката, а не на изграждането. Изграждането е отделна по принцип процедура, както например на Тодор Каблешков, както на Каменоделска. Всички останали частични изграждания и основни ремонти са единични цени, където се налага в крайна сметка цените да бъдат по-високи на някои от фирмите. Това е и въпрос на търговска политика, защото едната компания е заложила на по-високи цени при изграждането, а другата при по-високи цени при поддръжката. Как ви звучи това, тази? Което се оказва, че и при поддръжката, и при изграждането ние имаме нереално високи цени. Това нещо със средно претеглената цена, което като теза се опитва господин Кръстев да жонглира от последните два дни, е абсолютно несъществено, защото това са две съвсем отделни пера. Едното е изграждане на улично осветление, другото е поддръжката. И ето, понеже същото нещо, което се коментираше, е за това, че част от цените били анексирани, тук съм донесъл да ви покажа всъщност за каква анексация говорим. Това са цените след така нареченото анексиране. Разликите са били 4 пъти и 85 между едната и другата фирма. В момента са 4 пъти и 36. Тоест, намалението на цените след така наречената анексация, която е засегнала само 16 от общо 190 позиции от обществената поръчка, е средно 11%. Разликите продължават да остават в пъти. Не се отговаря на въпроса как Столична община, която е възложител, която е подготвила тази обществена поръчка, допуснала подобни разминавания в цените, е допуснала също така средната заплата на една от фирмите, така наречената скъпа фирма, да бъде 7000 лева. На това, което относно цените преди анекса и след анекса. Така, анексацията... Това е във връзка с анексацията на цените, са точно на най-повторяемите позиции, където най-често се възлагат. Първоначално една лампа излиза от 5755 лева, друга 1587. Да, след... Нека и това да обясним. Едно по едно, това за да не стане обърване. Разликите между двете фирми, само да уточним. Да, това е разликите между двете фирми. Пак казах, защо има разлики? Има разлики във връзка с това, че едните са заложени на по-висока поддръжка, другите на по-високо изграждане. Това означава, че и двете фирми са дали нереални цени. Когато вие правихте обществената поръчка, не ви ли направи впечатление това? Когато имахте по закон за обществените поръчки възможност да прекратите процедурата, защото по част от обособените позиции има само един участник, защо не го направихте, а продължите?
продължихте. И най-важното, когато още миналата година, когато беше пусната обществената поръчка, публично казахме, че заложената прогнозна цена за цялостната обществена поръчка е твърде висока и ви призовахме да я прекратите, да преработите критериите така, че да имаме най-добрата цена за най-доброто качество, вие не го направихте и продължихте с обществената поръчка. Кой направи офертата в... Кой направи техническите спецификации на тази обществена поръчка? Фирмата или общината? Отговорете на този въпрос. Да, прощавайте. Всъщност, вие казахте, че няма да влизаме в задочен спор. Ще давате думата на всеки. Няма да се прекъсваме. Току-що Борис Бонев отново ме прекъсна. Така че ще ви помоля, тогава ще ви помоля да има ред, за да може всеки да се изкаже. Добре, отново дайте един по един въпрос. Ето, давам ви един пример. В обществената поръчка за всяка една обособена позиция има заложени до 6 милиона лева за инвестиции в ново строителство на улично осветление. Заради цените, които Столична община и възложителя Кристиан Кръстев е допуснал, в северната част на София, във всяка една обособена позиция ще могат да се направят само 1043 лампи. В Южна София 3781 лампи. На практика... Моля, отговори. Сега. Всъщност. Поръчката предвижда да има възможност за изграждане до 6 милиона на район. Всъщност не са толкова средствата, много по-малко са средствата за изграждане, отколкото тези, които визира господин Бонев. За предната година, за 21-а година, са около 2 милиона лева, а не са 6 милиона лева. И съответно, изгражда се не равномерно навсякъде, изгражда се там, където има нужда и където има възникнала такава необходимост, където има аварен ремонт. Пак повтарям, когато става въпрос за цялостно изграждане, когато става въпрос за строителство, като пример давам Тодор Каблешков, давам Каменоделска, давам Норвежкия фонд, давам фонд Козлодуй, правят се отделни процедури, където се постига максимално много по-добра цена на много брой лампи. Тук говорим за единично изграждане или за... Нека пак да кажем ремонт. Колко са разплатени в момента, като пари по тези договори. Към момента за поддръжка са изплатени около 5 милиона лева и за изграждане са възложени 2 милиона, още даже не са изплатени, защото не всичко е изпълнено. Това е много удобна теза, но истината е следната. Има подписан договор. В този договор ясно е записано какви са стойностите на поръчката. И те са до 6 милиона в рамките на двете години за всяка една обособена позиция. Това, че те до този момент са възложили само за 2 милиона, нищо не означава, че утре не могат да възложат и за останалите. И аз съм сигурен, че ако не ги бяхме хванали, за да покажем всички тези безобразни разлики, включително 4, 5, 10 пъти между цените на двете фирми, между цените между фирмите и пазарните цени, заплати от 7000 лева, нормално ли е да се... Говорете за тези заплати от 7000 лева. Първо, това е нелепо, това е инсинуация. Няма заплата от 7000 лева. Никъде няма такава заплата от 7000 лева. Това е било политика на фирмата. Ето ви го. Може ли аз да се изкажа? Моля ви. Така, съответно, това е единична цена за определене на анализни стойности. Това е единична цена. Никъде не се плаща. И още повече. Към момента, към тази фирма Локсибере няма платена нито една стотинка по тази стоеност от 40 лева, за която визира господин така, Бонев. Това е договора. Това е часовата ставка. 40 лева на час. При средна работна седмица от 22 дни и 8 часов работен ден, това прави заплата от над 7000 лева. Може ли само да обясня, защото господин Бонев очевидно не е прочел, не е разбрал за какво става въпрос. Става въпрос за ставка за анализна цена. Тоест, ако е необходимо някъде да сложи, например, някаква платка, която не е била предвидена предварително в доставката на улично осветление и я няма в ценообразуването никъде, и е необходимо това нещо да бъде поставено, тогава тези 40 лева се използват за анализна цена. Респективно, ако трябва тази платка да бъде поставена от един техник за 5 минути, това ще струва на Столична община 3 лева и 33 стотинки и нито повече. И такава заплата от 7000 лева... Другата фирма не е 40 лева, а е 7 лева и 60 стотинки. Защо сте го допуснал това нещо? И как не ви ли е неудобно, искам да ви попитам, октомври месец поискахте от Министерство на финансите 3 милиона и половина лева, за да си платите сметките за ток на Столична община, знаеки, че сте подписали договори, които позволяват подобни безобразни разлики. Тук пороците са в сформирането на обществената поръчка, начина по който сте провел тази обществена поръчка и в крайна сметка вашия подпис стои под тази обществена поръчка. Сега ще помоля да не ми прекъсвате повече, господин Бонев. Това е вашия пример. Нали, разбирам, че водите предизборна кампания. Поръчка. Ще ви помоля. Обществената поръчка е абсолютно... Моля ви да не ме прекъсвате. Не се изнервите, господин. Не се изнервам. Моля ви да не ме прекъсвате. Водите предизборна кампания. Първо, обществената поръчка е абсолютно законна.
абсолютно законна. Има си органи на реда, които днес съм подготвил цялата документация, който и да дойде ще бъде предоставена. Второ, комисията е абсолютно авторитетна. Има двама професори в нея. Има общински съветници. Съответно, комисията е препоръчала тя да бъде съответно на възложителя да бъдат... Сега, да бъде понеже, комисията била се справила и така нататък. Просто ще ви зачета от протокол 3 на комисията, в който се казва, че на датата до установения час, след настъпване на обявения час, председателят на комисията констатира, че участникът Локси Берия не е декриптирал своето ценово предложение за обособена позиция 2 и 3, поради което същите не могат да бъдат отворени от комисията. По правилника за прилагане на закона за обществената поръчка, това е причина за отстраняване на участника и неразглеждане на неговата оферта. Въпреки това, в протокол 3 продължаваме да четем, че офертата на участника за обособени позиции 2 и 3 е отворена в крайна сметка и е разгледана, въпреки че противоречи на правилата. Тоест, самата обществена поръчка и процедура има своите недъзи и сигнала, който ние ще подадем до Агенция Държавна финансова инспекция и до останалите компетентни органи, ще установят всички тези нарушения. Плюс възможността при една обособена, при един участник на обособена позиция, заместник мета като възложител да прекрати участието. И когато е видял тези цени, той е имал тази възможност, но не го е направил. Т.е. отново носи отговорност за това. Първо, това, че са декретирани, това е работа на комисията. Със сигурност мога да кажа, че с въпросните обособени позиции, въпреки че са декретирани тяхните цени, класираните участници не са Локси Берия, а са улично осветление. Така че... Там е работата, че пише, че не са успели да ги декриптират, но въпреки това са им разгледали цените. И да, така, когато направим една справка за цялата честна дори когато са отворени, е спечелила друга фирма. Няма ли се право да ги отварят, разбирате ли? Аз в рамките пак на... мога да кажа, след като се наложи, ще подадете ли оставка? Разбира се, че ще подам оставка. Аз съм казал няколко пъти на кмета Фандъкова, че моята оставка в деня, в който съм започнал, е на нейното бюро. Добре, а вярно ли е, че сте настоявали, както твърдеше Бонев, уличното осветление да мине към вашия ресор? Не. А защо премина във вашия ресор в такъв случай? Като логичното място, самия вие казахте, има изграждане и подръжка, е в ресор строителство. Въпросът трябва да се обърне. Въпросът трябва да се обърне към кмета на Столична община, който решава кой ресор къде да бъде и кой да отговаря за него. Предполагам, натовареността на ресор строителство е предвидила това прехвърляне. Очакваме резултата от проверките, които предстоят. Благодаря ви. Благодарим на Вероника.